Какво става, хора? Аз съм Cookie и това е третия епизод от моя сървър. Тетката тук се хили нещо. И... Да. Ох, ще умра, брат, само минавам и гледам през прозореца си как лежи като някой умрел, брат. Аз си легам. Виж го, брат. Видя го. И аз съм умрел за дървото. А сега къща трябва да си правя. Така. Майстор Мани. Тетка, ти няма ли да снимаш, бе? Не. Не. Той не е такъв. Така. В този епизод ще ходиме за дърва. Чакайте само да видим нещо. Мисля, Не, бе! Не, удачно Иго, бе, ходим. си. Така. Я ме засипа, мой Бе, те се легава, там няма нищо. Но обичайно за две момчета. Аре, моля те, остави го, бе, бате, гледай какво ми за едното купче, бе. Аре, остави го. Аре, бе, бате, какво ми за купченцето, аре. Си го служи на твоята къща, гледай какъв е гаден, бате. Ох. Живота е несправедлив. Верно ли? Да. Тоест как? Така. Ще ни дадат... този материал ще го взема. Тук ще бухта материалите. Стига, не баре, нищо, Ати, моля бе. те. Ама не бе, аз имам, аз имам. Абе, ти нормален ли си, бе? Правиш, бе? Аз ви оставам тези две деца. Ама там аз си имам. играят. Аз искам едно купче, то ми даде с 1000 бате. Нищо дръжни да имаш. Това не ми трябва. Имам си врата. Тя ще ми е стената. То ще ми прикрие от скелети. И така. През нощта е най-хубаво да се ходи в мината. Къде е тя? Сега ще намерим. Тук имаше една мина. Готината ми мина. Аре бе, няма ли ми влиза това, бе? Да, и Жорката е с нас. И тетката. Емо, цеката. прозор. Тук има ли значение какъв юрсърнен да си напиша? Това е от скин. Почваме да копаем надолу. Барем намерим нещо. Абе, Цецо, има ли някой от тебе, бе? А? Има ли някой от тебе или около тебе? Аз. Не. Що? Май не съм ти казал, че при няколко месеца сестра ти беше идвала в даскалото за нещо там с Диляна. Да, знам. После тя какво ти вика? А? Тя вика ли ти нещо след това? Не. Така намерихме си мина. Добре, бе, тук сега какво трябва да направя за да вляза във вашия сървър? Обясним от там. Оп. Трябва да ми въведеш IP-то, което тетката ще го даде. Как? Чай сега. А то къде се записва всъщност? Емо, сега ще обясна, брат. Намерих диаманти. И желязо. Екстра. Как се правиш крафтинг тейбъл? Както викам, тетката нищо не знае за Майнкрафт. Намерих и лапис. Много забавно. В интернет виж, ако не знаеш как си крафтиш неща. Аз тук съм... Да, ето, помня вече. Помниш вече. Добре, чай сега да оправя тук да му.
Така, имаме първия диамант. Надявам се да няма старец, който ме бутне и да ми паднат всичките айтеми. Значи му влезни в Майнкрафт. Чай само за малко. Да, влезнал съм, ето. Избери си на версия 1.9. Мисля, че беше там долу в ляво да си избереш версия. Да. Точка. 1.9 си избери, да. Да, бе, ма къде е са? Всяка удар един кючек. Абе, все едно няма само и 9. 1.79, нали? 1.9. 1.9 Само едно нещо. точка. Чай се. Аааа! Мамо, прибирам се. Махай се, не те искам. Ти си лош. Кой те гони, бе, Кире? Един стрелец. 1.8, 1.9 намери. Чувам крипър. 1.79, 1. Само 1.9 не намирам. Ако вие намерите тук, или съм нещо хляб бати, или наистина нещо съм бълък. На мен Да намери нещо ми тази показва, такава. че си в сайта с жалата. Кире, М? къде да намери тази пещера? По-добре да не дойдеш. Стой си там, аз... Абе, как се правеха прозорци? Трябва да сме прозорци. Трябва да такоиш пясък. Да... Да го Вече- разпържа в печката. Така, аз се върнах в къщата. Топ път с диаманти и 13 желязо. Бе, но Minecraft 1.9 му... Combat Update. Абе да, цекаш 1.9, цекаш там play. В топа ми излиза някакво прозорче. Ох, вижте ме къв съм Версията. напуцан. Така. Втория етаж се чувства... Имам идея. Някой за дърва. Що бе, бате, защо? Добре, кога ще вземе да нямаме никой да ми влезе това? Те си какво мъчиш животните. Не е PvP, на че тебе ще мъчи. Я път то. Те така прави нещо бе, затова си в сървъра ми. Ама чакай, аз правя къща, отивам в мина да търся Cobblestone. Аз намерих една мина. Събирам си пясък за прозорците. Добре, така. Аз си направя и тояги тука. 2 кирки мисля са ми достатъчно. Фатални кирки. И едни факли. 24 факли. Епекста тук ще си оставя диамант. Да не падна там бе! Не! GG. Къде падна бе? Ела там. Изгоря ли? Ама ела. там е моята мина, не ми влизай в мината. Абе, не на твоята бе, ела бе. Ела. Ето ме, ела. Ето ме. Да. Ела.
Е, тук, влезни ми земята ми, те моля те. Аха! Добре, дай ми кирка да слезна, моля те. На. Жив и здрав. Ей! Приятел. Добре бе, пиши ми. О, ебал съм го майката. Цека, Да. ти в моята мине ли си, бе? А? Ти в моята мине ли си? Да. В моята си. Гледай само А! да стигнеш там долу. Стрелци! Помощ! Цека, чакай! Трябва ми кофа с вода. Айде, GG, аз умирам. Вижте колко е добър тетката на Майнкрафт. Цека! Аааа! Това. Кирила, моля те, трябва да ме спасиш. О, аз съм спасението. Мога да скочим долу във водата. Уи! Аз скочих, ела, моля те. Стига! Добре. Аз сега ще не мога да се спаса, ти па искаш тебе да спаса. Виждам, някой идва там. Леле, ме бил мамата. Затова мраза да игра на Survival. Некои дърва, нещо, ау. Ти има места, които не ми дава да чупа. Омага. Ау. За какво не ми дава да ги чупа, бе? Какво ти да чупиш? Има места, които не ми дава да ги чупа. Абе, след това някой ще затваря ли, бе? Не. Що няма да играеш повече? Какво няма да играя? Викаш, че няма да играеш повече, при малко. Не, ще игра нещо друго. Добре. Цека, идвам този път. Не, чакай се превърна. Аз направих стълбички. Евалът. Обийте Хора, там как? с кръци. То тук няма ни. Ара някой да дойде, бе, бате. Тетката е сам, добре се телепортна по тетката. Грефалата, говедо. Аз малко ще дойда след около 20 минути, че трябва да си набия на чеке. Айде, каза си момчета. Тетка, къде си ме познал тука? Айде. Ама шо влезна лавата, бе? Брат, как да се измъкнем сега? Злато! Не мога да го вземеш. Не мога да го взема, това ще Не можеш. WTF на мен не ми дава да чупа, бе, бате. Бък. Излез си влез пак. Ама тетка! Махни за тука! Ето, гледай, не ми дава. Ти си с камена, какво искаш? С това трябва да съм. С желязна. Гледай ми взима. Факли нещо? Откъде има факли според тебе? Изпати хилка с... Така бързо аз стигам в къщата. Ама чакай де! Щупи го това над главата ми, не мога. Некой за дърва. Батара, бе, Киро! Аре, ела и го щупи, бе, човек! Аре, щупи го, ела! Е това! Ето ме, това го щупи, гледай, виж, не ми дава! Аре, сега как да долу? Чакай да оберем всичко. Паднах. Аз си лъка ми се изгубих. Зомба. Жалязо. Па то ти си къде си, бе, брат? Чеката,
Его Кирчо, виж ли го страшно? Мгм. Къде е, бе? И... Сега как ще се махнем, Цеци? А? Как ще се тръгнем са? Абе, Кой е казал, че трябва да си ходиш? Да, това е Ага. мина. Така си предлагам ти да ходиш за дрова. Защото те виждам как си страхливец. Малко зомби, малко зомби, малко зомби. Сладко. Съм Ма то не е страхлив само за едно, дрова. бе. Нищо не виждам. Искам очила за нощно виждане. Искам екстра хак. Аз такива неща нямам. Преди всеки ти използва да си екстра хак. Да. Той така знаеш какво е това. Да. Плеви, паяци, има момата, всичко има. Злато. Там някакво зомби. О, аз пиша хом. Аз съм затова пиша хом и бак, а не бак. И така, мисля това да е за първия клип. Да. Това беше всичко от мен. Момчетата са в момента. Ще им следващия път. Чао.